строителните дейности по изграждането на газовата връзка България-Гърция напредват въпреки пандемията. Това каза премиерът Бойко Борисов, който инспектира изграждането на газопровода Балкански поток и допълни, че всички газови проекти вървят в срок. Самият газопровод е дълъг 182 км, от които 151 са на българска територия, като до момента са положени 77 км тръби. Затова и опозицията толкова е яростна, защото хем върви Балкански поток и Европа и Америка са доволни, хем върви и гръцката връзка за втечнен газ, където пак и Европа, и Америка, и Русия, и Турция, всички са доволни. Това се дължи само на нас. Премиерът бе категоричен, че до момента държавата се справя успешно с кризата, предизвикана от COVID-19. По думите му, страната ни финансово-икономически е в първата тройка на Европейския съюз. Имахте рядък шанс да управлявам аз с моите колеги. Защото ако управляваше колегата Радев, щеше да постъпи както постъпиха Путин, Борис Джонсън, ще измрат хората. Така, измряха навсякъде. От Америка до Великобритания навсякъде. Хиляди умрели. Десетки хиляди на ден заразени. Това са факти. Борисов изрази надежда, че детските градини ще отворят до 24 май. Не е ясно обаче дали това ще стане изведнъж или поетапно. Решението ще бъде взето до няколко дни. Това е единственото место, където със сигурност се знае, че повишава заболяването. Във всички държави, които го направиха, някъде пренебрежимо малко. И този риск може би си заслужава, защото особено на работещите родители, майки, бащи, няма значение, трябва да могат, връщайки се на работа, пък да остават и децата. Във връзка с идеята за създаване на Държавна петролна компания, премиерът коментира, че това би било добър инструмент за защита от дъмпинг при горивата. Ние не го правиме срещу никого. И искаме да имаме 30, 40, 50 до 100 бензиностанции в областните градове, където да може при криза да сме подсигурили необходимото на естествено цени, които населението да може да ги вижда как се формират. Очаква се в понеделник да бъде готов законопроектът за бъдещата Държавна петролна компания.